И за това наистина бих насърчила всеки просто да, да, да се замисли в какво всъщност се инвестира времето. Понеже време има, наистина. Ако е така просто един ден, даже един ден, една събота не правиш нищо, абсолютно нищо. Без никакъв контакт с никого, много бързо да знаеш колко всъщност времето че е бавно, когато нямаш какво да правиш. Здравей, Марчин! А, много, много се радвам, че се виждаме и тук най-накрая след а, дългото оговаряне. Да. А, здравей, Миро. Много благодаря за, за връзката и, за, и въобще за поканата. А, от нея не е доста време да се видим на лично, лично, да. Но а, не да, радвам се за. Радвам се, че може да се видим, да се запознаем и да се видим и да проведем разговор при Стефите. Да, със сигурност твоята енергия е много висока и това през което си преминала заслужава да споделиш наученото, защото малко или много, не малко част от хората влизат в определени стереотипи и ги следват. Един от любимците ми е Рич Роу и наскоро той направи анализ на епизодите си и каза, че може би свързващото при неговите гости е промяната. Аз го забелязвам това и при моите, но може би водещото при мен е непримиримостта но до някъде според мен това е свързано и с промяната. Ти спаш в двете категории. ако ти трябва да направиш съпоставка между двете. Да, промяната е определено нещо, което е, движи, последните 13 години живота ми. Буквално ако тръгна от годините, когато бях в до сега, почти има големи прилики, но почти нищо общо. Нито от към начин на мислене, нито от към това какво съм си мечтала да бъда или къде съм мечтала да бъда и като цяло пълна трансформация. Така че напълно, да, напълно съм за идеята за това, че промяната е това, която движи движи, да, движи, движи нас, движи различните ни и наистина да, эм, това, което ни помага да излезем от тия бракети, от тия стереотипи, които често, да, с които често тръгваме по пъти си и след гимназията по-специално. за промяната, според теб, изисква ли се непримиримост в някои отношения? Защото в трансформациите, да кажем, понякога да. просто се налага, докато непримиримост може да се приложи в сфера, в която искаш да се развиваш и няма някаква голяма промяна, която да. Да, абсолютно, да е абсолютно, 100%. Абсолютно, 100%. А, ами, поне -по -по от, по от моя опит, непримереността беше точно това, което... Непримереността, но на също така и решителността да направя това, което искам да направя. Беше всъщност това, което ми е помогнало да, да, да направя всички големи решения, които направих. Особено през последните 5 години. А, така че да, на 100%. А мнението ти за стереотипите какво е? Защото си тръгнала <сържи> по тях и заради това се е да правиш такива да. големи промени. Стереотипите са... Стереотипите са хубав нещо, поне ще дава основа. Давате, давате една много силна основа, която, след това ти дава... Дава ти комфорта да почнеш да да разсъждаваш и да, да мислиш, окей, това, това, ли е пътя, по който искам да вървя? Това ли е единствения път, по който мога да вървя? А, защо, примерно, тръгвам пътя, по който тръгвам? Аз ли, аз ли правя решението или всъщност някой, някак си имам усещането или имам ам, не натиска, но, но, но това, това влияние на обществото или на, или на семейство или на приятели и така нататък да, да, всъщност, да, да взема конкретно решение. Било то да отида в университет или било то да съм на позиция в работа или било то да съм в работа от 9 до 5 петък до понеделник до петък. Така че, да, стереотипите са хубаво нещо като база, понеже наистина без начало. Това, това е просто началната Точка. Uh, без начална точка, да, нали, са малко по-трудно да, да почнеш да правиш промени, понеже нямаш на база на какво да ги направиш. Всичко е... Аз съм, аз съм човек, който страшно много uh, обича трупането на така наречени да житейски опит. Но не, не са просто това да, да направиш нещо и да го живееш ти сам. Нали, много често пъти може да почнем някаква книга и да си кажем, о, да, нали... Uh, това целият, то, целият то монотонен начин на живота от 9 до 5, поне и до петък, нали, не е, не, не нали, начинът по който трябва да се живота. Но тук, и нали, примерно, в корпоративната сфера също така, понеже, нали, идвайки от корпоративния свят, аз нямаш ли го този опит, нямаш ли го това изживяване на съответния на съответната борба, през която минаваш, или нещата, които, които преживяваш, или хората, които срещаш. Много трудно да, много трудно да, да почнеш да мислиш в друга, друга посока и да си кажеш, окей, преживяла съм това, видяла съм първо, второ, трето, пето, видяла съм какво ми харесва, и не ми харесва, от тук нататък ще пробвам нещо друго. И докато го нямаш това, просто е, просто е по-трудно, според мен, да, да направиш други и различни решения. Според мен ти си имала възможността, защото си имала финансова стабилност, благодарение на многото усилия, които си полагала. И сега ми се иска да проследим пътя до там. Ти си била много примерна ученичка. И всъщност от външни фактори ли дойде това? От натиск от родителите? Да. Малко се поисмях когато каза за финансовата подкрепа, понеже това е нещо, което... Нещо, което много съм мислила аз през годините, понеже всъщност как как почна моето заминаване за Англия. От мама и тати и въобще от семейството си аз никога не съм имала какъвто и да било натиск. Нито в училище, да, примерно да изкарам само шестици, нито да отида в Англия, понеже нали, е престижно, нито да, нито да отида в университет, понеже нали, всеки примерно в, в, в семейството е бил в, университет. Всъщност не само аз и Леля ми от цялата рода сме, сме, ходили, сме били в университет. А, така че нямаше го въобще по никакъв начин то, то натиск. И поради същата причина, нямаше го и това очакване от мене, или възможност, мама и дати, примерно, да, да спонсорират по някакъв начин цялото това а, заминаване моето след, след за университета в Англия. Всъщност, да как стартира всичко? Всичко стартира в едно кафене в Русе, на център на Русе, едно бях още на 15-15 или 16, 16. Мисля, че тук бях навършвал 16 години и така навършни от тогава тренирах лека атлетика, навършни от лека атлетика, си, видяхме това за, видео с добрата им предака, тогава и сега. А, видяхме това кафе, не скахме, защо просто не, скучно ни е идва лято, защо просто не попитаме дали пък не биха не взели на работа. Бяхме буквално 16 годишни, никога не работили, никога даже трудови книжки тогава нямахме и нямахме абсолютно никакво познание как въобще се започва работа на такава възраст. Светло нямахме никакъв трудов опит, Um, и просто ракахме в това кафене, говорихме с тогавашния шеф на, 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 барчето и го питахме има ли възможност да, да помагаме. Имаме свободно време през лятото, може да помогнем с а, сервичорска работа тогава. И, и някакъв огромен късмет. Някакъв огромен късмет беше, защото това заведе имаше страшно много нужда от персонал, точно в него период. И че да казваме, имате ли години? Казахме, колко? Години имаме, 18 нямаме, но 16 имаме. <съща> и, и тогава той човек се замисли, поне 16 години, тогава си беше, всъщност може би и сега, не знам как, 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 как са правилата от към на, на непълнолетни, но тогава беше... А, нали, оговорката беше, че не сете нали, разрешено от мама и тати, така че те, че те се одобряват да, да поступят на работа. И така всъщност с тази моя най-добра приятелка, а, Александра, започнахме на... Де факто ни се разделихме един пълен работен ден. Тоест, аз работих на 4 часа, тя работи на 4 часа и се така се деляхме първата заплатка. Uh, и всъщност тази първа заплатка, някаква супер спонтанна една такава работа, се всъщност работи там всяко едно лято и почти. почти през цялото време на 11 и 12-ти клас спестявайки да замина за Англия. И всъщност пълите, които, които всъщност ми бяха нужни, да си мина там Тойфел изпита, да си покрия първите 4 месеца, да, точно така, 4 месеца в Англия, понеже... Много добре помня, понеже имах пари точно до, до февруари месец, заминах септември месец 2010 и до февруари месец имах финанси да, се, а, да си поддържам живота в Англия. И тогава беше крайна точка, в която аз трябва да си изкарам тогавашната... Жълта? Мисля, че жълта карта беше, която ти дава право да, а, да работиш в Англия. По-часово. Мисля, че бяха 20, час, 20 часа на седмица. И всъщност да, бях си дала а, едни такива 4-5 месеца, в които аз имах финанс да си платя общежитието и там храна и такива консумативи, а, при което трябваше да намери работа. И всъщност, а, и всъщност бях огромен късмет, огромен късмет, че тази карта всъщност излезе на време, че успява да се намеря по часова работа в Англия още тогава, когато всъщност ми трябвах и когато пълите не се приключваха. Защото в, Ан... в, България, реално между другото, не помня с колко пари заминах, но буквално бяха за пари, които ги бях пестявала две години почти и стигнаха за някакви си 4-5 месеца. А, но бях много... Извадих страшно голям късмет, че тази карта излезе на време, че успя да се намеря работа и че успя да скарам достатъчно, за да си плати за следващите месеци до края на семестра. И така всъщност финансовата подкрепа дойде е, да, дойде не толкова от, от семестра, колкото просто тази възможност, която има да да, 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 започна работа на такава възраст. И от това, че наистина, когато, когато знаеш какво искаш да направиш, просто не се отказваш и намираш начини. И... Нали, Тази годините почнем да го забравяме това, Uh, ще Що ли нали, повече неща и за ти постоянно си мислиш в това, второ, трето, пето, проблеми и предизвикателства, но ето, че 18 годишно, когато се мина за Англия, е имало начин. Нали, тогава, да, много по-малък е бил, по-малък е бил проблема, но, uh, но да, и тогава намерих начин да се мина за Англия, намерих начин да остана. И всъщност така с работа през, годините, в, докато бях в университета, Uh, и, през, uh, и през летните почивки. Аз си бях в Англия да си, да си скарам нужните пари, за да мога да завърша. И всъщност така, да, това беше, това, това всъщност беше начинът по който можах да завърша в Англия. И от, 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 чисто финансова гледна точка. Без да трябва да тегля заеми, без да трябва да разчитам на мама и на един си кого да ме, да ме издържа. Uh, и без да, имам, всъщност, без да го имам всъщност това напрежение, че трябва да отговарям на някого. Примерно, няма го на това напрежение, ох, мама и тати плаща, трябва да скарам, примерно, еди с какви оценки, ако, ако, ли не спира, нали, примерно, съответното финансиране и трябва да се върне в България. Имаш всичко, цялото това, целият това, хъст да направя каквото правя, го идваше, идваше от мене. И това беше, може би, най-силното нещо, че знаеки, знаек, че бях отишла там, за да завърша, а не просто да се опитам да завърша, Uh, ми даваше всеки дневен хъс просто да си ходя на лекции, да си ходя на работа и просто да продължавам без да се замислям даже uh, за нищо. Просто, просто работиш траво и знаеш ти е крайната цел. Откъде идва това твое качество, Марчи? Фу, много добър въпрос. При мен, аз, аз като, като цяло, още до години когато бях в, в гимназията, бях... Доста надъхано дете, защото става въпрос за, учене. Също беше ми страшно любопитно и много интересно. нямах никакъв натиск, както казах, от никого да изкараме еди какви оценки или да кой предмет да, да бъда 6 отгоре до долу в бележника. Нямах никога само от то, то, това, това напрежение, този натиск. просто ми беше много любопитно. Беше ми много любопитно. и и някак се да, просто имах желанието да, да видя какво всъщност съм способна да направя. Спомням се даже, когато замина в... Понеже аз казвам Англия, но всъщност замина за Шотландия. А, и когато замина в Шотландия, аз просто буквално в първата седмица плаках с сълзи, понеже не може да разбера шотландците какво говорят. И нали, не заминаваме от тук с идеята, да че говорим добър английски и завършили сме с 6. <съща> Имаме и си колко точки на той тогаваш тогавашния изпит, който ни не беше необходим да влезем в университета. И, и си мисля, че знам английски, отивам супер, нали, уверена, че, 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 го знам. И в същото време учиваш и разбираш, че това, което знаеш, всъщност го знаеш по учебника, не го знаеш да говориш. И, и да, тогава имаше някакъв период, в който просто си беше страшно, голям, страшно голяма несигурност това дали въобще не мога да се справя да разбера лекторите. Той е едно, да си, нали, да надъха и да искаш да успееш, но ако не разбираш, нали, <laughs> проблема е голям. Но, но просто да, и, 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 тогава, и в, в гимназията, просто, просто имах някакси в себе си хъса да, да видя, окей, добре, това е, кофти, е смисъл, наистина да не разбираш, е кофти. От, от, от тия хора ще ми зависят оценките в края на годината. Но възможно се надъхваш, надъхваш се и казваш се, добре, окей, спокойно, за времето ще улегнеш, ще успееш да разбираш все повече и повече и повече. И то така си и стана. А, нали, първата година си беше, си беше тегаво от към език и въобще влизане в системата. А, но постепенно всичко се, да, всичко, всичко си... ставаше все по-лесно и по-лесно. Нали, Що става въпрос за английския? Но да, хаса Някакъв огромен късмет. Понеже от, от никъде отвън от, от не идва и не е, не е мотивиран. Просто да, някакво огромно желание за да, да видя всъщност какво мога да какво мога направя. И Англия всъщност. Англия като решение беше страшно спонтанно. Имах просто огромна, огромна, огромен интерес просто да видя какво има там. Там. Мама и тачи тогава никога не бяха излили от България, всъщност не само мама и тачи, мисля, че цялото семейство, ако не се лъжа. И просто им беше страшно любопитно. Добре, Англия, Англия, какво има в тази Англия? Никога не бях ходила. В Шотландия пък още повече. И всъщност, защото отидох в Шотландия, беше точно, нали, първо, че нямаше тогава поне годишни такси, съответно финансово беше добро решение, понеже не трябваше да те заедми. Uh, но и, не, за Шотландия нищо не знаех. Знаех, нали, за... Uh, бяха гледали в National Geographic за, за техните uh, тези uh, овце в uh, Северна Шотландия. И като цяло, много малко тогава знаех. На, 16, на 17 години, когато кандидатствах, и ми беше страшно любопитно. И просто казах, добре, ами нека да пробваме. Какво пък ще случи? Ако дори да не стане, България университет, искаш, в България университети колкото искаш, кандидатстваме в България. И това вече се получи. И, и така историята продължава. А това, което си видяло за овцетелите, провокира за Шотландия? всъщност, така не ще да в, в държава, в която се, говори английски. Нали, аз тогава с никакъв друг език не се чувствах комфортно. Английския беше опцията. Къде е най-близко? Англия. И всъщност тогава, още тогава, доста хора заминаваха за Англия. Нали, в Уорвик, в къде ли не е в Англия? Обаче аз нека си, да, си и тогава, и може би и до сега не иска да направя, не иска да взема решението, което много хора вземат. И не знаех никой който да се за Шотландия. А, също сега моята да най-добра също се, на, се надъха да кандидатства за Англия. Тя замина за друг университет а, в Шотландия, но тогава двете с нея заминахме за Шотландия и бяхме първите, които аз поде знае да са кандидатствали и да са заминали за там. Мама и тази нямаха представа къде отивам. Те също така и не дойдоха до Шотландия. Де, в Англия после това дойдоха. Но та, просто, та, просто това та е, та е огромна жажда да, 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 взема решението, което не много хора са взели. Е това всъщност, което ме закара, ме, ме, ме закара, до, до Англия. И е, до, до Шотландия. Иначе, вероятно, Англия ще, да бъде следващата опция. Но слава Богу, там, където където съм в Шотландия, ме одобриха и влязох. И въобще по никакъв начин не съжалявам, че съм взела това решение, понеже Шотландия ми да, аз и е азки много. Да, ги е много като опит, като хора, като... И е много различна. Много различна от Англия. И, и да имаш тази съпоставка след години в Шотландия и след това години в Англия, просто е наистина, е, както казах, много... много голям мъжчески опит, който ако не го изживееш сам, всъщност няма как да разбереш какво всъщност е а, това да, да живееш в Шотландия е известно количество години, след това да се да плъчиш в Англия и така нататък. Да. Ама че щом хъса не знаеш откъде идва тогава любопитството, защото обадим, че то може би е бъдещето при теб. Кое, да като него? Любопитството. Любопитството, да. Да, да, на 100%. А, реално почти всяко нарушение, което съм взема до момента е било точно от любопитство. Е така да видиш, че, окей, какво, как, какво би било да изживееш ето това или следващото нещо. И всъщност, Нали, както, както, ще продължи в разговора, ще видиш, че всъщност доста от нещата, които съм направила, са били просто много огромни любопитства. От един тест. От един тест просто да видя как, как ще се справя с конкретното място или ситуация или работа или какво ще да бъде. Ам... Ето къде ще доведе. То това, е любви... То е интересното, че когато чуваш някъде, когато си имаш не... нестандартното решение, тогава не си на... е много трудно да знаеш какви са, какви са... Какви са резултатите, които могат да последват, какви са всъщност Uh, так, какви са опциите? И точно това е нещо, което толкова много през годините ме, ме да правя различни неща. Uh, понеже да, винаги ми е било много любопитно да... Доста че малко странно, да едва ли да, да изживяваш различни животи, понеже ти ще видиш да, с... С... като продължи разговора напред за... за, за, годините и изборите, които съм правила. Uh, но да, това да, да и изжив... да, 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 да вземеш решения, които са нестандартни, наистина, Um, те променят много като човек и ти и, и дават нов хъст да да търсиш и да опитваш и, и това е с което, което мен ме мотивира и сега да, да правя това, което правя Това любопитството, дете ли идва? защото аз може би съм любопитен но към хората <laughs> и да. си спомням, че като дете, свободното време го прекарава в игри и затова пък, може би, толкова много харесвам спорта Да, интересно да. И затова ми е любопитно пък това твое любопитство, откъде идва, що ма те е провокирало да учиш и да се отдадеш на него и да жертваш излизания с приятели да. заради това. Интересно, защото когато, когато бях в, в, гимназията, си бях доста по учебниците. Даже ако, ако, ако срещна приятел от тогавашните години, въобще няма да им познае от към начин на живот. А, така, бях, всъщност и тогава доста, м си бях доста прецезна от към ученето, свършва училище, прибирам се, а захващам, захващам, учебниците, първо домашно, второ домашно, трето домашно. И беше интересно, беше ми много любопитно, като изключим историята. А то, то, в този, в този, в този, в този ред на нещата, да, любопитството си, си го имах в в, в учението, но също така има много голямо любопитство към, към спорта. А, нали, По-късно, по мисля, че бях на 14, когато почнах да се занимавам с лека атлетика, занимавах съвсем много с рисуване, бях... А, а, още помня, исках тогава на времето да се прехвърля в паралелка за рисуване, да мога да се профилирам и да рисувам. Тогава ми отказаха директорката на тогавашното училище, като ми каза, че вече няма, няма възможност да за нея И Така, нали, тази идея си замина. Но, но, да, като дете, всъщност, днес се мисля, правих доста неща. Пея, пяла пе, пе, съм в хова, в хорове, свирих, с, да, с, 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 спорти, с, с и с рисуване се, занимава, се, занимавах. Но, но да, интересно, днес, но, понеже няма, никога не съм имала нещо, за което някой да ме тласка. Даже и, за, и за спорт не са им... Просто всичко беше от... да, от... До някъде изкука. Лятото си беше... Тренировките започнаха точно от това. Имам свободно време, каквото го правя. Не ми се ходи да играя, примерно, пред Бока. <съща> и... И също така да да, тренирам, да тренирам лека атлетика. Това пък ми хареса. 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 ми това, че ходях по състезания. А, още повече ми хареса това, че пък след, след три години, мисля, след като започна тренира, заминахме за Франция за едно световно а, състезание. Та беше, ми, та беше, ми станало драстично, страшно интересно. Дали <laughs> с другите неща, с които съм, съм занимавала в гимназията, не съм е имал някакъв огромен успех, нито с пеенето, нито с рисуването на спорта, определено си останах доста голяма част от живота ми, включително и сега. Та дали описано може да кажеш, че е още от, тогава, от тогавашните години? Още съм се видял, че в леката атлетика си е добра. А няма ли е любопитството там да виждаш до къде можеш да стигнеш, ако се отдадеш на спорта? Да. В интересен си така заминал в Англия, иска да продължа да се занимавам с лека атлетика, просто нямаше възможност. А, тогава, тогава просто лека атлетика, тогава, в, специално в моят университет, не беше... А, не, не, беше профил, просто не беше, не, не беше развитен, въобще нямаше даже екип. А, но не мисля, че тогава бях Имах много голям за в себе си, всъщност да, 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 уча. И, а, и знаеш, леката лечка, ако продължа да се занимавам нали, професионално, университета ще, ще бъде нали, добра опция, но не и задължителна опция. А, и аз искам иска да уча, всъщност. <laughs> ми, да, беше ми любопитно какво, мога да, какво всъщност мога да, какво още мога да науча. И леката лечка така малко се време, че просто се трансформира в а, бягане, сега вече повече в йога и фитнес. Та, та трансформира се и, това, и тази страст към леката слечка. Липсва ми всъщност, всяка, нали, като си говорим, тая, тая страст към, към, към състезанията, да отидеш на, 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 на стартовата линия и да, и да изчакаш uh, началния старт и да, и, и да си отдадеш следващи няколко секунди просто на съответното пробягване. Липсва ми това определено, но в интерес на не е по-нещо, което иска да правя професионално. Май ученето при теб е било с приоритет. Да. А предполагам и не съжаляваш, въпреки че от време на време ти липсва. Не съжалявам в никакъв случай, да. да. Просто там, където университета ме, ме отведе след това, не съм се мечтала тогава, когато вземах това решение. Така че да, на 100% никакво съжаление. Много голяма разлика има между усещането на историята, която прочетох за теб в блога Мисля и това, което ми разказваш. Останал съм с съвсем грешни разбирания. И в гимназията пише, че всъщност си учила постоянно и ти вече спомена, че си е писала първо домашно, второ домашно, трето домашно. Не си излизала с твоите съученици. От това, което ми разказваш, не ти е липсвало това, не съжаляваш, че не. Ами не, не съжалявам. От От гимназията всъщност имам, имам, може би, на пръст се броят хората, които са ми безумно близки, но тия хора са не са на безумно близки. А, също така и докато нали, повечето ми тогава са класници, излизаха и си... А, и играха навън. Аз бях на работа в повечето случаи. Нали говорим за по-далечните, за по-наташните за, за по години от 16 на тата, които нали са по-съзнателни. Ам... Тогава хората, с които работих, бяха хора в... бяха момичета на моята възраст и съответно с тях пък имам страшно огромна връзка. Да, моите приятели са по-скоро хората от... по-скоро хората, с които работих, понеже ни свързваше толкова много повече от училището. Uh, и съответно и най-добрите им от, от, от които са буквално двама-трима души. Но не ми е не ми е липсвало. Между другото, мисля, че когато го в университет, едва ли не ще искам да го да изживея това, нали, да имаш тази свобода, да те да на кафе, да, да на разходка, да не, ти, да не трябва да бягаш за тренировка или, да, uh, или на работа, да имаш тази свобода. Uh, нали животът така се завъртя, че всъщност в университета бях много по-заета от, от гимназията и нямах време с абсолютно нищо. Нали, що става въпрос за, за излизания, купони и така нататък. Uh, но не ми е липсвало, не ми е липсвало. Никога не, не съм го чувствала като... Uh, като едва ли не правя компромис. Като едва ли не... Uh, Ох, сега трябва да на работа, по-добре да ти да, да пия или да си какво и да изляза на дискотека. Обичам да не страшно много, безумно много. Uh, но някак си намирам, намирам времето и мястото и когато ми се случи, наистина го живеявам на Макс. Колкото да, нали, всяка петък събота да съм навън и да се забавлявам. Или тогава. Не, нямам никакви съжаления, че гимназията протече по начина, по който протече, и че университета беше по-скоро отново работа и учене и съвсем по-малко забавление и приятели. Защото днес на хората, които срещам, ги срещам в ситуации, в които не ни свързвам много повече от, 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 едното излизане. И, и тия хора наистина остават страшно близки. И, и в университет така хората, които са ми най-най-най близки, са буквално хората, с които съм работила. А, нали, в университета или на поредната сервиторска работа, в зависимо от къде е от различните работи, които, прави, които върших тогава. Но те са ми хората. Те са ми хората, които станаха. Uh, и, и затова съм страшно благодарна, че реално днес на хората, които uh, приятелите, които наистина за, за си останаха и от гимназията, и, от, и от университета, са наистина просто хора, които по всяко време много да им са бали и ще бъдат там. Uh, така че, um, качество пред количество. Да, да, аз съм съгласен с това, каква е тайната ти, тъй като а, си късметлика, мисля, че в това отношение. В uh, щатите чух за статистика, че голям брой от американците не могат да се похвалят с повече от един верен приятел или нещо от сорта. Пък ти си живява на много континенти, на навсякъде имаш такива верни приятели. Да. Ами не, едното едно нещо, което поне за мен азки много задържа тези връзки, е това, че не чакам някой да ми пише а, Здравей, мальчи, как си, какво става? Аз съм това, която го прави. И Понеже някакси нямам... В себе си имам... Аз имам, а... знам, че хората са ми толкова близки, че не ми е нужно те да, да сетят за мен. Смисъл... Висъл такъв, че... Ам, не ми е нужно ня... някой да ми покаже, че, че мисли за мен или че има... или че се грижи за това как съм. А знам, че ежедневието е толкова, толкова задвижено, и че хората... Дори да, дори да се сетят, примерно, в конкретния момент. О, в какво ли правим, маджи, в момента? Следващото нещо ще дойде в следващата секунда и те просто забравят да им пишат. И, и нямам в себе си това его да, да си кажа, о, той не ми е писал две седмици, значи аз няма да му пиша, а, а, явно е зет. И в себе си го нямам това. И, и, всъщност, а, и всъщност, да, просто Аз съм тази, която поддържа контакта, понеже знам, че за мен е окей. Okay. Аз нямам... Да, не, не, не... Просто не чакам, просто не чакам. И, и всъщност това... Това поне за мен е страшно много поддържа връзка. връзката с хората, които са, които са, далеч. Или ако хората, ако сме в един и същи град, което все по-рядко по се случва, е една идея е доста по-лесно. Обажа се, ако са за кафе, да, хайде да, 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 излезем. Но нали вече живеем в толкова дистанционен свят, че повечето случаи че голяма част, от, поне от моята комуникация, се поддържа вече онлайн. И, и точно това писане на едно такова съобщение, здравей, как си, Искаш ли да се чуем за 5 минути или кога имаш време, е това, което просто ги поддържат тия връзки. И, и с хора, които съм, съм срещала в гимназията, с, и, в, и с хора, които съм срещала в университета, и хора, които съм срещала в пътуванията, които съм правила, а, това е нещо, което поддържа. И ако, и ако покажеш грижа на хората, с които, които, са ти, които са ти близки, те го виждат това нещо. И, и това просто някакси. Да, поддържане на силата на отношенията. И. И това за мен е да, едното нещо, което днес не бих почикнала всеки да... Е така, ако, ако знаеш, че, примерно, имаш педуши, които са страшно близки, просто им пиши. Не чакай ти да си то, който бива потърсен. А, защото, да, живота е, е натоварен и, и както ние сме натварени, така и приятели усрещат натварен. Така че, нека им спестим това, а, това напрежение е да се сетят. Нека ние се сетим. И така, наистина. И работи, определено работи. <laughs> да, определено работи. това е много ценен урок и, и тук забелязвам а, пасивност по при хората. И аз съм като теб и си мислих, че може обратният човек да не желая да се вижда смели, да не съм му такъв приоритет. И, но и аз нямам егото като теб да винаги да изчакам някой да ми пише. И то в, в, в този случай теб те поставя малко в силна позиция, понеже ти избираш с, с кого да общуваш. Защото има и друг тип хора, които пък mm -hmm. насил... Аз това и в миналото съм го Насил се съгласяваш да излезеш с някого само и само за да, да не го гледаш. <съква> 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 да. <съква> Такива случаи има ли при теб? Ако пък някой в обратната страна ти не се сещаш за някого, той се сеща за теб, но... Ма, не ти е чак толкова приятен. В съм, да не се срещам. Аз като цяло съм много... Хората са ми интересни, да, нали, по друга форма, но... Ам... Никога не би е било безинтересно да се среща с някого. Ам... И, нали, то в момента става толкова по... толкова... толкова по-малко по изисква да, да се, да се срещне с някого. Понеже често пъти... Нали, на... Поне моят живот е станал толкова дигитален, че... Um, когато някой иска да се среща, често пътя е просто на обаждане, което не ми коства по никакъв начин нищо. Um, нали, коства време, но, но някакси да, не мисля по-скоро за това дали искам да се срещам човека, по-скоро за това, окей, okay, има нужда да се чуе с мен, нека видим какво, какво пък има нужда, може би с нещо мога да помогна. Та um, да не, нямам такива примери в интереса, нямам контакт, който да, така, да се опитвам тактично да, да избегна. <laughs> Да, може би и въпросът на насока до някъде. Ай, и, и да късме, че не са имало всъщност хора, които са искали по някакъв начин да се възползват по някакъв начин и да, или пък да, да има някакъв по-натрапчива да, насока цялото това това, търсене на контакт. Е, това ще го интегрирам, а тъй като аз предпочитам срещите на живо и или? ако а, с някой, да кажем, не може да се видиме, дори не се чуваме, може би, по телефона. Mm -hmm. Та, а това ти е препоръкта за такъв тип хора, които са в различни градове. Ами и, да, да. Аз, поне в последните години ж, в живота, то не, не може, аз постоянно съм на, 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 някъде. И реално, и реално ако, ако, разчитам и чакам да се среща с човека лично, мога да си чакам цяла година. И което е окей, okay, правим го, но, но просто не виждам защото това трябва да бъде спънка за това да, да се поддържа един такъв... А... Ако е, ако е, ако е близък контакт, не виждам защото трябва да, да, да чакаме една година, за да, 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 да се видим лично. Да, когато се видим лично е супер, а, но... Но разговорите, особено в видеоразговорите, в последно видеоразговорите, време стават толкова по-персонални, толкова по че... Не ги предпочитам на 100%, но, но просто са страшно добра опция от себе. И, и да, често пъти се чувам с приятели, а, било то просто за обаждане по телефона или, или за видеообаждане. И, и поддържа, поддържа отношенията на 100%. И твоят трик а, за обажданията предварително да са планирани или ако се присетеш за някой му звъниш? Хм. Иска ми се да кажа, че е второто. А, на хората просто днес не станахме страшно, страшно а, натварени. На мама мога ли да се обадя нон-стоп. Тя нон-стъп е на линия и нон-стъп е готова да да се да опащане. Но къде на съжаление, къде не е повечето пъти, да, си е, си е планирано. Да, си е планирано. Ам, или ако е просто за някакво, за някакво бързо искам да ти попитам Еди си какво. Да, така е. Дикаме телефона и, се, и, и нали, се, се, се прави толкова бърз разговор, но, но често пъти разговорите, които водя с хората, които ми близки съедни, такива дълги, дълги, дълги. И се планират, да, да. Често пъти са планирани. Нещо друго, искаш ли да допълниш, за да завършим темата, тъй като ми се струва важна за поддържането на връзките между приятели и познати? Ами, мисля, че това е основното, което иска да, да кажа, да. Да, мисля, че това е основното. това е основно Добре, да. мисля, че трябва да си редактираш описанието в сайта за историята на за <сък> защото не виждам някакви стереотипи, които си следвала. Просто това ти е било любопитно и това да. се правило с учението на университета. Да. Ами, то, всъщност, да, това, което тази връзка, която правиш с, с, с блога, е всъщност по-скоро. По-скоро това, което следва следва след това, след гимназията цялото това желание да влезеш в университет, да влезеш в университет, с който след това ще можеш да, да вземеш идиси каква позиция, не еди си каква е, заплата, си кой крад. И цялата, целият, също става стереотипа, до голяма степен който, стереотипа, за който говорих тогава в, в това описание на блога, нали, участие за гимназията, но все повече се отнася за времето в университета. Ам, понеже тогава. Да, тогава. Тогава всички просто се. се борехме за едни такива доста корпоративни работи, където съответно отиваш в Лондон. А пък Лондон е, нали? Лондон, столица на Англия. И всеки иска да бъде там. И за една позиция се борят. Uh, хиляди, хиляди души. И ако вземеш тази позиция, пък Боже, нали, колко, колко сме ме славни и велики. И, и всъщност, то, по-скоро това е нещо, което страшно много се почепи в мен през годините и, и също се избягах от този стереотип на, ам, нали, на корпоративния свят, на стремежа към съответни заплати и така нататък. А, но да, за гимнази, гимназията определено се беше началото на, на, на това пътуване през различните му етапи, било то първо гимназия, после университет, после корпоративната работа, 9 до 5, топчетата, рофлята, лаптопа и <laughs> да, целият той е, е преплениран план, е живот. А всъщност, каква специалност завършваш в Шотландия? Там завърших е, менеджмент. Менеджмент, в е, интересен си тогава, когато започва да уча, нямах много представа какво се занимавам. Менеджмент uh, беше нещо, което беше достатъчно обширно, uh, понеже включваше почти всичко, което беше бизнес uh, свързано, т.е. предприемачество, маркетинг, малко счетоводство, корпоративни финанси, обществото от всичкото по-малко, за да се да ми даде някаква насока към какво ще да се ми искам да занимавам. И, uh, и всъщност успя. успя. Uh, тогава когато кандидат са, пък и всъщност и сега, а, тези големи, така наличите големи четворки, си, а, които са големите, четирите най-големи счетоводни. Те, те не са щетоводни, ще защото занимава, се занимават с много повече учетоворство, но финансови компании а, бяха така много престижни, много, много се говореше за тях, всеки се бореше да влезе в една от тези, една от тези компании и те всъщност предлагаха различни позиции, а, като най-стандартния, не най-стандартния, но всъщност профила, който, за, за който имаха най-много позиции, беше audit, всъщност финансов одит, аудитиране, където всъщност а, дали, на база на това, което си, си учил, можеш минаваш през пет или 6 етапа на, на кандидатстване и получаваш позиция на съответната така наречена граджат програма, като, всъщност, програма е отворена за хора, които тъкмо са завършили университет. А, и всъщност, да, на да, там се насочих и аз, понеже а, това тогава ми бе... Всъщност, това, което беше най- това, Това, за което най-много хората в... А, или в моето обкръжение се бореха, бяха или да влезеш в инвестиционна банка, или да влезеш в а, съответния фонд за инвестиции, а, или в TH четворки. От тогава знаех се, че като цяло в с, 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 директно инвестиционно банкиране а, не иска да се занимавам. И това беше... И влизането в такава фирма беше просто... А, просто беше безумно добър старт. Компаниите бяха престижни, заплатите бяха много добри като стартови. Uh, Сведо ставаше въпрос за позиция в Лондон и, и всичко беше просто, uh, да, да, много uh, конкурентно, но пък и влезеш ли там, не след това, че отварям да адски много врати, понеже uh, силата на, на името на компанията е безумно голяма и... И е наистина това да си в лондонския офис и тогава и сега означава много, поради просто, поради просто бизнеса, който се прави там и работата, която се върши, е наистина на едно, на едно по-интересно и по-голямо ниво в... от, към, от към тип сделки, от към размер на сделки, от към размер на клиенти и така нататък. Да, да всъщност това е към което се насочих и аз. Ам, и така стартирах всъщност в, в Лондон, в, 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 в House Coopers или PWC като финансов аудитор. А, дали ми харесваше? А, пф, трудно мога да кажа, че ми харесваше, но това, което ме привлече, ме привлече страшно много в позицията, беше, че след 3 години ни дава, имахме възможност да... Тоест, .е. в... самата програма беше влизаш, работиш си на пълен работен ден и, от и отгоре на това вечерите и уикендите ръп, а, учиш за една квалификация които бяха едни огромни 15 изпита, безумно тежки. А, и и след което беше вързано с, с позицията в, в Светната компания. А, и това, което всъщност беше, ме накара всъщност да уча повече даже и от, и от университета, е фактът, че при всяко, при всяко едно а, невземане на изпит, компанията се задържа правото от Елвуни. Което, което беше... в. Възможно най порталното нещо, <съкък> когато вече нали, си завършил и си спокоен, че живота вече е да, спокоен, сигурен и вземаш позиция, в която във всеки един момент можеш да се загубиш да работата. <съкък> а съответно, като всеки един тък му изляза от университета, никой не иска да, да бъде уволнен и то особено на база на взети изпити, и, съответно... След трите години, които последваха тогава, бяха някакъв пълен стрес. Ам, um, също заради, поради това и, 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 много не ги живях тези години от към, uh, това дали ми харесва какво правя и леди всичко беше толкова, на набър... толкова прибързано. Всяка една минута се или работеше, или учеше, или се седеше в съответната зала за вземане на изпит. И беше страшно стресово, но пък, нали, заради това те казват, да, затова си в тази компания, ако нали не искаш да седи с, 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 с какво ниво на стрес, седи си колкото пълнито ниспети, седи си първо, трето, пето, просто не бъди там. И което си е, окей, да, да, да. аз бях направила избора да бъда там, така че а, си... С се забравяш плановете за почивки, разходки, кина и, и дискотеки и така нататък, и си и се залягваш uh, на учебниците. И така минаха следващите три години, всъщност, когато с... завърших университета. Uh, доста работа. Но пък и да, както казах и тогава, хората, с които пък започнах тогава тази та първоначална работа, нели вече по-професионална, си ми останаха с безумно близки хора. Понеже си в... Uh, този uh, всеки дневен стрес uh, с именно тия хора. И ставаш просто безумно близък. Mm. Което всъщност е едно от основните неща, за които аз без... и, и сега бих, бих направила същия избор. Поли просто, преди да не си на ти показва какво е то, <laughs> да си не си на път с път на много голямо напрежение да, и, да, и да трябва да се справиш. И не просто трябва да се да справиш, трябва да се справиш, да да справиш отлично. И в работа, и в изпитите, и така нататък. А, да, това завърших и на това, към това се, се запътих след това. А, но след три години, съответно, ти изпушваш. Или поне аз изпуших до момента, в който просто си казах, окей, имам, имам, този, имам тази квалификация всъщност. и след това, след като веч, вече, бях взела изпитите, имах опцията да си правя, да правя в каквото пожелая. Смисъл може да напусна, а, uh, и да се занимавам с каквото искам странично, или да, се, uh, или да се, прехвърля в компанията в който друго дело пожелая. И всъщност това и направих. Uh, веднага като си взех изпитите, напусна, казах чао на, на аудитирането и тогавашните банки, за които работих всъщност. Uh, в крайна сметка не отидох в инвестиционно банкиране, но пък станах аудитор на, на Световните банки в Лондон, което си беше не същото, но доста сходно. <сък> Затова в първи момент, в който всъщност се успях да, да изпякам, си, изпягах и се преместих в данъчно консултиране в същата фирма, пак в Фонтун, но при короно различни, при корон различни условия, вече нямаше изпити, работата си беше съвсем, нямаше почти никакво извън, извънработно а, никакво извън, извънработна Uh, допълнителна работа не се нямаше, нямаше работене през уикендите и въобще нямаше готова стрес, който бях изживяла през по последните три години. И направо се, се преродих. <съправо> направо се преродих. Um, и, и, така, да, всъщност последните, последните години, когато, когато реших да направя тази промяна, от тогава тотална трансформация. Тотална трансформация. Уау, <съправо> Ще те върна на стрес и напрежението, защото ми е стана интересно да. да разкажи какво да живееш три години в по постоянен такъв. А за мен на спокойствието е важно и. Не знам дали бих си го причинил това. <съпълзвър> да. За мен сега споко... спокойствие е безумно важно също така. Но тогава тък му, тък му от университет, аз бях се пърна бях... аз се чувствах просто толкова толкова благодарна и толкова... Чувствам се наистина просто на, място. знаех, че съм направила правилното решение. знаеш, че решението, което съм направила, е мое решение. Никой не ме по никакъв начин не беше сласнал да, да, върша това, което върших. И просто пак, пак като в предишните години, просто да видя, окей, това, е, някакъв абсолютен гърч. Мисля, как, как мога да го изживея и да го преживея по начин, по който не просто нали, минавам изпитите с някакви минимални резултати и в работата всичко просто а, потъва, а наистина как, какъв е начинът по който да, да можеш да превъзмогнеш цялото цяло това напрежение, наистина да се справиш добре. И, и някак си, когато си в цялата тази обстановка с други хора, а тогава стартирахме около 70 души по едно време, а, и когато си с, с такъв силен Екип, който всъщност върши едно и също нещо и си има една и съща цел, някак си по-трудно си извървява този път. Насякъде, като погледнах, бяха хора, които са минали по този път. им бяха хора, които са минали по този път, партньорите на компанията, които бяха шефчета на компанията във всеки, във всеки един отдел бяха минали по този път. И някак си, когато се заобиклеен от хора, които са минали по този път, и и, и, минават по този път, понеже хората, които бяха на моята възраст и бяхме започнали заедно, си, си, минаваха същите изпити. Някак си намираш, намираш силата да продължаваш, знаеки, че, окей, други хора са го постигнали, значи ти можеш да го постигнеш, не чак толкова зле. И, и някак си, да, се подкрепяхме винаги. Или това може би е доста характерно за просто за компанията, че винаги имаше, винаги имаше човек към когото да се обърне, да каже Ох, това е прекалено много, или мога ли да взема еди си колко дена Просто да, да се събера от, отново uh, И имаше, имаше огромна подкрепа всъщност uh, Нямаше го момента, в който примерно да, да, да не мога да насмогвам от uh, uh, нали, Физически и психически да не мога да насмогвам Такъв момент нали не е имал, но просто малко постава на страна, нали, поне в периодите, в която трябваше да се учи, не съм доста усилено. просто става на страна други неща, които, нали, за тогава не бяха приоритетни. Примерно, почивки и... Не, има пак и си, пак и си, пак и си пътувахме, но по никакъв начин, нали, не беше нещо, което се случваше всеки втори месец. Ам, понеже приоритетни бяха различни. И наистина, в... когато събереш хора, нали, нахъсани хора, понеже за да влезеш тази компания, ти трябва да, си, трябва да си, нахъсан и да си готов да работиш, понеже наистина такава си, такава си репутацията. не знаехме, че е страшно дълг, е страшно, че дните са дълги, че работата е, е натварена, но знаеш каква е крайната цел. Всеки работи за тая, за тая квалификация, да можеш да, си, да, да кажеш, че си вече квалифициран на английски е щетоводително, нали, то не е точно щето, тя е цялата хова, е такава всеобхватна квалификация, която ти дава в да правиш всичко, което е свързано с, във, с финанси. Било то корпоратив, корпоративни финанси, било то движение на бизнеси, и оперативна работа, почти всичко, което е свързано с финанси. Ам, и когато имаш хора, които, вършат, които са, се стремят да постигнат едно и също нещо, някакси имаш подкрепа, имаш подкрепа и си имаш, имаш и своя екип, с който да вървиш, да, върви, да напред и да, да си помагаш. И това също са, което ни съхрани, ме съхрани ам, през тия години, въпреки стреса. А пък ги бяхме по-малки, бяхме на, а аз бях на 21, енергията беше... А, енергията тва това да знаеш, че си постигна, да си там, идвайки от трусе, Боже, от Русе, без никакви финанси, без, никакви, без никаква помощ да си до там, за мен си беше безумен успех. И си го изживявах и си го... Че си се чувствах? Да, се чувствах горда съм там, независимо колко си беше такава на моменти. Защото просто не съм тръгнала и докъде съм стигнала. И... И така, да. Нали, Минавайки минава третите години, нали вече се, е, когато се... Когато се наспиш и така, осъзнаеш през какво се минава. Тогава вече се по, поосвестяваш и си задаваш въпроса добре и сега на къде. Това вече е приключено. Сега какво е следващото нещо? Оставаме ли тук или продължаваме в някаква друга посока? А, но някакси да, винаги когато си имаш някаква крайна цел и си наистина убеден, е че това е нещо, което си дошъл и имаш хора около себе си, които да ти помагат да, да синиш до съответната крайна цел, а, за мен това си беше, си беше попално ключа на, на успеха. Um, и до днес, да, и днес хората са тия, които всъщност тласкат нещата напред. Аз се замислих да не би това прак на стрес, да е по-голям от средното ниво и затова да не си го сещала така. Или това, че си била обградена от екип от подкрепващи се хора, те е движило mm. напред. Хм, много добър въпрос. А, ако ме беше път преди 5 години, сигурно ще ти кажа, че, че нивата ми на стреса по... са някакви а, невероятни. Да, нали, забелязвам, Но... че не, не, си правила нещо специално, за да го намалиш по някакъв начин. То не е имало и време. Да, тогава не, тогава не. Тогава не си напросто бягаш и не можеш да спреш. Защото просто няма за кога да спреш. Сега вече положението е по-различно. Нали вече прем... аз в последните години не тотално промених начина на животи, нали, вече си... И, за, и, с това, съответно, идва друг тип а, стрес, който, нали, вече и с йога, и медитация, и така нататък се опитвам да, а, да, да, контролирам. Но, но тогава, на тогава, хората, но тогава хората, екипа, компанията, наистина компанията, какво ти да кажа за корпоративния свят, за цялата тази част от живота ми, наистина компанията просто си е отсякъде топ. Uh, и, и това да? И, нали, да, мога да изгонят през всеки един изпит, който не си издържал, но, но имаш подкрепа. Никога, по никакъв начин не, си, не съм се чувствала аз сама или да, uh, да се давя без да има кой да им помогне. И в никакъв случай не съм изпитвала това. Uh, просто си беше напрежение, с което, да, с което поне тогава не ми беше проблем да... Um, да работи до 12 часа, сутрин, сутрин 8 часа да си хвана метрото и да отида пак на работа. Uh, някак си беше, беше нормално, всеки, всеки минаваше през това. И, и просто, просто правихме това, което правих всички, правих това, което всички, около мене. И нямаше някакъв друг, друг пример. В Лондон всеки бърза, всеки, всеки бяга на някъде. Uh, повечето хора са в корпоративния свят и, и изживяват точно тази ручина. И um, е някакси, даже не се измислях много. О, това е много стресирано, uh, как, да, как да, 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 се справя. Со, so, някакси, ежедневите беше такова, че ти или се справиш, или просто... Um, да, вземаш, имаше хора, които и напуснаха и които там нали, си промениха решението и, и осъзнаха, че това не е за тях и че не може да се правят психически, физически и така нататък. И се напуснаха. Но за мен, да, просто не беше, не беше такъв огромен проблем. Сега бих се върнала да го повторя? В никакъв случай. В никакъв случай. Но за тогава си беше голяма, голяма подготовка. Голяма подготовка. За да стигнеш до там, ми каза, че през 6-7 интервюта е трябвало да преминеш. Освен това, че си била на какво друго те отличи, за да се спрат на теб? Какво друго? това, което всъщност правих извън училище. Понеже аз може да съм работила и е да съм ходила в, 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 в нали, на лекции, но правих и доста извънредни, извън класни неща. Поради просто причина, че знаеш точно за това, че това е, е допълнително нещо, за което те могат да се хванат, като източници, на откъдето ти може да си добави, да, да се да си и да е било опит. Понеже хората, хората и тогава, предполагам и сега, си търсиха нещо, за което да се, да се захванат, да кажат, да, ето тя има опит, не, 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 говорим в... в, в Примерно работа с хора, работа с клиенти, работа с в екип. Тия по-меки по умения. А, и и, и търсеха всъщност такива, такива примери. А, съответно това, че бях работила в Руси в съответното съветение, дори тогава, дори тогава им помогна. След това аз може би имах около 15 по-часови работи в 4-те години, в които бях в университета, ако не и повече. Uh, това страшно много помогна, понеже много хора, всъщност, не работеха, Нямаха нужда да работят, а това да, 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 да работиш, да си... Нали, независимо каква е работата, то ясно, че няма да е нещо, кое, кое знае колко специализирано. Uh, но това, че, всъщност, имах опит в, uh, нали, с, с работа в екип, с uh, работа с клиенти, факта, че може да покажа различни ситуации, в които съм била, аз съм изпадала, затова те страшно... Това, това, това всъщност, търсеха да са просто хора, които, да, които си бяха, които са по... правят малко повече от това, което трябва да правят. Светно тогава тези общества, университетски общества бяха много голяма... много, много добре можеха да ти потикнат кандидатурата за светна работа. Аз бях основала едно и бях част от още две. И след в тези общества има различни позиции зависимо се по-от работата, за която кандидатстваш. А, тогава бях финансов... А, занимав, всъщност водих четворството на, на едно общество. А, основах а, с един много добър сега приятел а, обществото по предприемачество в университета. С едни фестивали се занимавахме за подготовка на, на, на фестивалите и за, финансовата им, а, за финансовите за които трябваше да се направят. Също си, идеята беше просто да натрупаш е достатъчен брой примери, кои, по, по които можеш да покажеш, да, аз съм правила това. Имам стартовино познания, примерно в а, сферата на жертворство. И идеята просто. Беше много важно да можеш да покажеш интерес и да можеш да покажеш, да, да мога да покажеш това, че, ем, че съм окей okay да правя малко повече от това, което ми, ми е задължително. И да това търсиха. Не, не търсиха нещо какво знае какво. Имах и стажове, нали? Ем, бях тогава, преди да кандидатствам, бях е, изкарала месец, мисля, че месец, в Шанхай на един стаж. Uh, беше за бизнес, девелопмент, нищо, кой знае, всъщност колко специализирано, но това, че примерно можеш да покажеш някакъв uh, международен опит или просто интерес към нещо uh, по... нещо, което е извън с, uh, сферата на това, което занимаваш, това беше страшно голям плюс. То, Също това бяха някои че, които които по помогнаха страшно много за първоначалната селекция на, на многото от интервютата. Ако а, може и друга препоръка от теб, а, а слушателите да а, също да изкарат mm. допълнителни курсове. Не е задължително да са в сферата, в която се занимават. А, като курсове, които изкарат или. Да, във връзка с а, това, което каза за преживяванията, аз спомням си един а, американски предприемач а, говори за това да изградиш сиви на живота си, а не, не конкретно а, с da. работни позиции. Ти мислиш, че се доближаваш а, с това. До това. Да, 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 аз... Не знам, аз на, на 100% бих препоръчал на всеки, който има интерес към каквото и да било, просто да, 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 го, да, се, да, да го развие. Било то под формата на, на някакъв курс, който да изкара, е, било то под формата на е така някакъв... Е, примерно, ако маркетинг е нещо, да, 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 да се захване с за някакъв първоначален лесен проект, който да може да покажеш като част от портфолиото ти. Това е безумно... Това просто е безумно важно. И, и хората, които търсят да не имат кадър, да не, имат кадри, не търсят за, за това да може да докажеш всъщност какво, какво може да направиш. Било то по формата на портфолио, било то по формата на курс, който си изкарал, хората не са търсят да, да, да открият талант, който, който се, се интересува. Се интересува да се развива, се интересува от различни неща, Uh, се интересуват до това да, да инвестира в себе си. Uh, и всъщност, до голяма степен, моят опит показва, че наистина това, поне нали, тогава за... Uh, когато кандидатства в университета, че наистина това, това е ключа. Хората просто искат наистина да видят, че, че, че имам интерес и че, uh, и че... Да, че съм... че бих вложила времето. Че бих вложила времето да, да се развивам в различни uh, сфери. И, и до голяма степен и сега, ако, ако примерно трябва да кандидатствам отново за работа, ам, това, че съм преживяла и с доста различни неща, и че съм имала различни позиции на работа, понеже аз, когато започнах с, с аудиторстването, то е коренно различно от данчната консултация, като, като, като работа, коренно различно. Но факта, е, че съм имала 7 години. 3 години опит в аудиторстване и после 4 години в данъчната консултация, се гледат страшно по-добре, отколкото да кажа да, 7 години бях в ОДИТ. Поради просто причина, че ти дава съвсем различен, съвсем различен набор от технически умения и знания, но и, но и подсказва това, че ти си готов да се променяш и че си готов да си адаптивен и че не бягаш от това да да срещаш нови хора, да правиш нови връзки, да, да, да търсиш новото и по-скоро бягаш към него, отколкото да, да се страхуваш. И все повече, все повече компании, мисля, че го оценяват това. И примерно ние в момента, като хора, които се надяваме да намерим кадри за, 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 за компанията, с която сме стартирали, точно това търсим хора, които са които могат да покажат, че всъщност са направили. Примерно, връщаме се обратно към примера за маркетинга, че сте направили еди си колко проекти могат да покажат защо са какво са направили. Дори да няма, примерно, съответната диплом, диплома. Чест, аз, аз съм доста убедена, че все повече хората ще почнат да се насочат към курсове и към точно тия примери от живота, по които да покажат, че са способни, примерно, да изградят маркетингова стратегия или че да, че да направят сайт от А, до, от а до Я. Че... Това правенето на изграждането на, на, портфолио, на, както казвам, на живота ще стане, ще стане все, по-голямо, по значение от това, всъщност, колко дипломи можеш да покажеш, че си, че си, че си натрупал. И да, всъщност. Точно и заради това и тогава те просто не гледаха, имаш ли диплома от университета, седи си какъв резултат. Това беше като минимума. Какво, какво отгоре на това можеш да докажеш, че си направил? И така че да, на 100% Бих а, почикнал всеки, който има е така по един-два часа свободен на ден да, да инвестира в, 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 себе си. Да инвестира в себе си. Било то под формата на това да Предложи, да, да се предложи услугите на приятел. Е така, даже, даже, да, даже може да, за нали, е така просто не съвсем приятелски начала. А, само и само да може да си тренира уменията в и да е по насока. И, когато, и, да, и да да търси просто начин да. Се, да, се, да се развива. Билото чрез видеа. YouTube или каквито и да било други форми, в които вече е толкова лесно да намериш материал. Стига просто има да имаш желание да инвестираш в себе си и да, и да, и да се учиш. Само аз не успях да разбера, да се върнем за, mm. например, с маркетинга. Ако искаш да се развиваш в него, по-ходно да изкараш, да кажем, си няколко курса по mm. него и решаваш да запишеш още един. По-хубаво да е свързан с uh, дизайн, с копирайтинг, което е свързано към маркетинг или примерно уроци по пеене, което е съвсем различна сфера. Това не успях да разбера. Ха. Много, много зависи от това с какво те влече. Ако, примерно за, за намирането на работа, често пъти ние вече търсим хора, които могат да ни покажат какво, какво са направили. Примерно, за мен няма, няма никакво значение дали светният човек е, на, е направил пет курса в Softuni. Супер, ако се е случило. Ако не, няма проблем. Стига да мога да видя някакво портфолио, което да показва конкретни умения в конкретната област. Така че, ако, ако примерно си си курс по маркетинг и знаеш, че там ти е страста, това е нещо, което искаш да, да си развиваш намери, примерно, петима приятели, на които да направиш маркетинговата та стратегия, работи по тях по няколко, няколко, месеца, покажи също какво се постигна за тия пет приятели от, от маркетингова гледна точка и не е нужно да се префокусираш към копирайтинг, ако там, примерно, нямаш никаква, никакъв интерес и никаква страст. Тоест, не, за... аз не, ми, не мисля, че не мисля, че трябва да тръпаме курсове и, и, сертификати и дипломи за неща, които просто да, да ни украсяват си вито. Ако ако има интерес, ако имаме интерес към съответното, примерно, пеене, супер. Ако, ако нямаш интерес към нещо, просто не го прави. Това на 100% съм, а, съм пълен... Не за мен това да правиш нещата, да правиш които обичаш и които имаш страст, са, са просто на 100% най-важното нещо. Оттам нататък вече, ако искаш да се развиваш, просто искаш да опиташ. Uh, и не си сигурен дали, примерно, копиратика би ти харесало. Да, окей, okay, опитай, uh, но, но не трябва да... е... Не, да, не мисля, че трябва да, да правим неща, не, за които не мислим, че имам интерес. Просто трябва да ги направим, за да натрупаме, съответно, много... много дипломи. За мен специално, uh, ако видя, че някой е учил на, е на, на уроци по пеене, аз се пренощувам повече му се изкепя, защото означава, че той човек е е фокусиран в маркетинга, това е Кефи, но също знае какво друго, къде другата има страст. И ако, и ако можеш да покажеш интерес в толкова две тотално различни е, направления и също това, за пъти, когато идваш в, в нашата компания, маркетинг, ти можеш да покажеш, че си, че, си, че си направил две или три неща, но си ги направил нещо на наблястящо, еми това е просто супер. Това е с а, приоритет а, опита, отколкото курсовете. Точно, да, абсолютно, абсолютно. Не успявам а, на, топ, на 100% да те разбера. А, долавям леко противоречия, като че ли. За маркетинга, ако желаш да се развиваш там, mm -hmm. направи си един-два проекта. И ти сподеше, че е по-хубаво да, и нови неща да учиш. Няма ли да се гледа с по-добро, колко имаш а, завършен курс или проект а, mm -hmm. за копирайтинга, което mm -hmm. е пряко свързано с маркетинга, да. отколкото уроците по пеене, които нямат нищо общо. Много зависи, понеже маркетинга обхваща в себе си 15 неща. Найма, по поне. Да, не е ли по-добре да изкараш курс от едно от тези 15, отколкото в съвсем друга сфера? А, зависи къде е интереса. Не сна. А, има, толкова често срещаме хора, които просто правят нещо, просто, защото е престижно. Или ще им донесе по-голяма заплата. Или... Uh, Еди си кой е направил толкова светло, и аз трябва да го направя. Но ако, ако няма желание в, да се развиваш в, в съответната област, това е изгубено време. Не, не приеме, uh, че човек иска да се развива. Ако са, има интерес, да, 100%. Ако има интерес, да, нека... Нека, нека, нека да... Да, по никакъв начин те спират да, да, да експериментираш с себе си и да търсиш всъщност кое е нещото, което... Ти, ти, ти привлича най-много. Понеже даже сега в марк, в, за маркетингова позиция, не, ни, много рядко ще, ще се намери човек, който да бъде нает на позиция маркетинг. Понеже това об, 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 обхваща просто страшно много неща. Ти или си копирайтер, или си социал-медия-маниджър, или си контент uh, менеджер, или еди си какво. Но, но, но просто маркетинга като, като сфера е станала просто толкова безумно обширна че ако тръгнеш да, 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 да се преквалифицира във всяка една малка под, под ам, част на маркетинга, ти просто няма да специалист и, и, и наистина, перфектен в нито една област. Ако просто се опитваш, о, нека сега да, да научиш за това, нека за това, нека за това, нека за това, в един момент имаш една огромна галерия от а, а, курсове, които си минал и дипном, които си не събрал, но всъщност нямаш, действителен опит в едно направление, в което можеш да кажеш, да, това нещо мога да го направя и мога да го направя перфектно и мога да докарам едици какви резултати, понеже съм го направила за едици колко хора в, в, миналото. Тоест, да, супер е да, се, да, да, караме курсове, да, се, да, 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 да трупаме опит, но, но, е много важно да в един момент да си кажем, окей, страстта ми е там, или примерно там, там и там, и в тия, в тия области ще се фокусирам, и ще трупам житейски опит. Тоест .е. ще трупам на опит с, с конкретни клиенти, с конкретни проекти, за да мога да покажа всъщност какви са ми уменията и какво, какво мога аз да да дам на съответната компания, ако ме наеме. Защото никой не наема на база брой на, на, на курсове. Всеки неема на база на това какви всъщност могат да бъдат очакваните резултати. И докато в един момент не, не излезеш така наречен, така, така се каже, в, в, реалния свят и не, и не, натрупаш опит с конкретни клиенти, с конкретни, с конкретни проекти, трупането на, на, на знания е супер, но, но, няма да е нещо, което ще наведе е, решенията решението в полза на, на, на такъв кандидат, колкото на кандидат, който просто може да покаже специалиста в, в SEO. Там това ми е единствената специалност, но го правя на 100% а, перфектно. И, така че, да, интересен е въпрос и, и, е, и е прекалено комплексен, за да, за да го общим в едно изречение. Но да а, за мен, е, аз, аз смятам, че наистина е безумно важно човек да се развива в, в различни сфери, но в един момент да може да се. Но, но да може да се. Не, не просто трупа знания, но да може да ги предлага на, на практика. Um, и всъщност само, само тогава човек може да се знае всъщност къде му е страстта. Защото ученето като цяло в много, в много, направления все още не е прекалено интерактивно и забавно. Така че докато не излезеш в, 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 в реалния свят, трудно може да разбереш къде ти е страстта и какво също те грабва като проект и като начин, като, като, като работа. Um, така че да, нека търпаме Uh, знания и да се развиваме. Но нека и всъщност да излезем в uh, външния свят и да видим всъщност кое ни харесва и къде всъщност, в кой, всъщност сме добри. Uh, да, така мисля. Да, и в външния свят със сигурност трупането на знания продължава, защото със сигурност ще срещаш нови неща и ще трябва да се. да прочетеш за тях, за да видиш по какъв начин да ги приложиш. Mm. Да, също. И да се върнем а, на тепа. Мачи, какво става вече след четвърта година на новата позиция, че да кажеш на шефката, че искаш известно време почивка и да помислиш какво искаш да правиш? Фу, доста добър въпрос. Ам, спирането. Спирането на... Аз, аз не бях спряла, е така, за повече от една седмица в рамките на просто много години. И когато започнах в тази данъчна позиция, работата там е Работата там е доста сезонна. Тоест от септември до февруари е на натварано, след това март, април, май е... има работа, но не е толкова много. Пак е... за лятото пък е съвсем по работа. И всъщност се оказа се, се в едно положение, в, в което бях работила по едни луди 70 часа на седмица, до момент, в който също аз имах страшно свободно време, в което просто нямаше, нямаше толкова много работа. И за първи, за първи, може би, момент в целия ми живот, аз просто имах време. Така просто да стоя и да си, да си, и, и да си разсъждавам и да мисля. И, и всъщност, да, този човек, като, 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 на, като си промени тотално ежедневето, почва, да, почва много, много, много да си мисля добре, промених позицията, чувствам се по-добре, имам повече време, колегите са супер. е сега какво? Какво ще го в това време? Не само от хората, които да са окей okay просто с това да си стоят и да, и да чакат да, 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 да дойде работа. Имаше месеци, в които наистина, примерно 2-3 месеца, буквално си трябваше просто да си да учим някакви неща. Общо да, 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 да минава то по -админ, админ период, в който трябваше да се правят ам, ам, фактурите, да се правят ам, такива вътрешни административни процеси които за мен бяха безумно отекчителни, отнемаха време, но не но, но не, но, не, ангажираха мозъка по начина, по който работата преди това и учените преди това ме ангажираха. Тоест, може да си, да си върша работата на компютъра и да, и да мисля за свои си неща. И, и всъщност тогава осъзнах колко аз не съм спирала. Колко просто през последните 10 години, може би, не бях спирала. Аз не бях ходила, на, не бях вземала време далеч от работа, далеч от от ежедневието за повече от седмица. Нямах а, коледни вакансии в повечето случаи. За лято, лятото никога не работех на пълни обороти. И просто, просто не бях спирала. И тогава аз се замисли добре. Почнах нова работа, имам повече време, финансово положението вече е окей. Okay. Кога всъщност ще живее? Кога всъщност ще опитам и ще видя нещо различно? Дойдох в Англия 2010. -та. Тогава вече а, беше 2017. -та. Uh, да, 17-18 и си като кога, нали, кога, кога, кога ще почна да се наслаждавам на целият този успех. Uh, и всъщност тогава, да, проведох много такива лични разговори с, uh, с, хората, които бяха над мен, които бяха тогава директорката ми. Uh, и всъщност тогава просто реших супер спонтанно няколко месеца след като бях настъпила на тази нова работа. А беше, беше, не беше много отварен период, в смисъл беше натоварен с, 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 с скучна административна работа, но не беше натоварен с наистина важна работа. Тоест, тази работа, която свързва клиенти, която те кара наистина да, да се развива страшно много. И, и когато всъщност говоря с директора, всъщност осъзнахме, че ако в някакъв период решава да взема някакво време и, да, и просто да, да стопирам за примерно 2-3 месеца, тогава е най-перфектното време. И всъщност така, така, че все беше спонтанно. Ам, да, да взема три месеца далеч от uh, учебници, далеч от компанията, далеч от Лондон uh, и, да, и да пътувам. Реално, причината, поради която бях заминала за Англия, е, че аз имах страшно огромна страх да пътувам. Uh, беше ми много интересно въобще новите, нови култури, нови езици нови места, бях просто... Да, пак, пак също на темата за любопитството. А, и всъщност през целите тези години в Англия, в, в Шотландия, после в Лондон, всъщност нямах време да го правя, да правя нищо от това. А реално работата ми като такава в, в, в този данъчния отдел след това пак се беше, по час, пак си беше работа на цял работен ден. Тоест, независимо дали работата беше а, натоварваща, стресираща и така нататък, каквото нали, не беше, Времето пак ми беше обвързано с офиса, пак беше обвързано с Лондон. Имах 20 дена съответно отпуск, но, но. Но да, тогава просто се намерих в ситуация, в която имах време, физически свободно време, но просто нямаше да го, нямах как да го използвам. Поради просто причина, че трябваше да бъда в Лондон, трябваше да бъда в офиса, на всеки ден трябваше да, да, да съм в офиса. Uh, и тогава просто казах, окей, това аз, аз трябва, да, трябва да видя всъщност какво е на другия край на света, трябва да, трябва да, и, трябва да живея нещо, което е по-различно от учене, от работа и от бягане от офиса до, до съответната почасова работа, било то или зала за вземане на изпити. И Просто ми беше писано до такава степен, че иска да живея нещо, което да ме мотивира по, по различен начин, което ми даде да, да, просто. Нещо по-различно като опит. Не просто учене и работа. И тогава заминах... Тогава всъщност взех 3 месеца така наречения сабатикъл, който беше 3, месеца неплатен отпуск. И съвсем сама упаковах една, една раничка от 10 кг и заминах сама за Азия. винаги съм имала страшно, огромен, страшно огромно любопитство към Азия. знаех, че е коренно различна като континент. Бях ходила в... В Китай тогава за един стаж по време на университета, но, но не бях видяла почти нищо, понеже и тогава бях отшла на работа а, и нямах не възможност не, не мож, да пътувам. И към Азия имах страшно голям интерес. И, и също тогава заминах за Юго-Источна Азия, т.е. Сингапур, Индонезия, Тайланд, Малай Малайзия, Малайзия Филипините, Камбоджа. Uh, и, всъщност, uh, и всъщност така се впуснах в някакво просто нечувано, неорганизирано, непланирано пътешествие, което всъщност промени целият ми живот. Uh, тогава се оказах буквално абсолютно сама в Сингапур. Uh, имах може би около две седмици? Около две седмици да го планирам, т.е. почти нямаше план. Uh, това единството, когато бях планирала, беше в Сингапур. Първите две нощовки в Сингапур. И знаех, че след това ще замина за, за Индонезия. Оттам нататък плана просто липсваше. <laughs> и всъщност това ми даде безумно много. Това ми даде да осъзная, че, че всъщност аз трет... трети месец, които изкарах пътувайки, видях, преживях, научих повече, отколкото някога съм, съм изживяла и, и, и научавала несна за, за, за живота и за това как хората живеят и, и за това какво всъщност може да ти се случи в рамките на три месеца. Просто бях отвсякъде в... от всякъде сформирана. Просто защото никога, никога до тогава не, не съм си представила, че в рамките на три месеца мога да среща хората, които срещнах, че мога да изживееш в което изживях. Um, и... И в Азия всъщност на мен е страшно, страшно прекрасни хора, които често пъти живееха без абсолютно нищо, бяха, бяха едни от най-щастливите хора, които някога съм виждал през живота си. Идвайки от Лондон, това беше просто някаква много, много много, смесна реализация, понеже всички съответно се, а, се стремяхме да изкарваме съответните, съответните заплати, съответните, а, да спечелим съответните повишения на работа. И отива в фаза, където хората просто си живееха в някакви безумно сеплистични къщи, почти без нищо. Децата да, ходеха нагоре-надолу, бяха по улиците почти, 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 често пъти боси, а, къде голи, къде, къде, къде и боси. А, и въпреки това, просто цялата, цялата емоция, цялата цялото усещане за Азия беше просто толкова, беше просто едно огромно щастие, понеже хората бяха толкова заредени, толкова позитивни, толкова щастливи. И, и по никакъв начин не се съсещи, че те имат нужда от абсолютно нищо допълнително. Живееха си в малките си общества, приятелите им бяха на няколко крачки разстояние, семейството им бяха, живееха, често пъти живееха в едно, по един същи покрив. Uh, и имаше толкова огромно усещане за общност. Хората просто бяха толкова сплутени. И, и осъзнах, че всъщност, всъщност можеш да живееш прекрасен, щастлив живот, независимо, uh, независимо от това дали... Uh, дали поемаш по този път с университета, корпоративната работа, заплати и така нататък. И Азия беше, беше просто много нагледен пример за това, че щастие може да постигнеш и по, по, по коренно на различен начин. И, и може да, да вземеш точно това, което те от коренно от различни места. Тоест хората, хората там, или поне тези, които срещнах, эм, просто бяха безумно щастливи от това, че имат семейство, семейство си до себе си, че бяха навън през цялото време, че времето им беше топло, че могат да се запалят с да отидат, да се разходят а, почти без а, да трябва да, да плащат за, за нещо. Въобще беше един такъв много Много ярък пример за свободен живот. Свобод... Но свобода в много... в... в... нива, които нюген си представила, че са възможни. Нали говорим за хора без каквито и да било финансови средства и възможности. Um, и, и съответно аз преживях страшно много. Um, за три месеца бях изживяла няколко живота. Поради просто покричен, че просто толкова много ми се беше случило. От към приключения, uh, от към, към срещи с хора. Срещнах страшно различни um, тип хора. Хората, с които бях до тогава, бяха хора, с които бяха следвали моя път в университета, след това корпоративната работа. Хората, които срещнах тогава, бяха по-скоро. А, хора, които живееха за приключението, живееха за а, това да откриват различни места, да, да се срещат с хора, да, а, да, предизвикват себе си по един или по друг начин. Просто да експериментират с това, всъщност, какво, какво, могат да, какво, да вземат от живота, което не са взели до момента. И, и връщайки се в фонда, съответно, това беше безумна. Просто, връщайки се в фонда, просто. Това, което наистина страшно се спомняме, че Просто нищо не се беше променило. Буквално аз бях изживяла някакъв корено различен живот. На, на другия край на света, с хора, които са толкова различни, с изживявания, които м м бяха просто неописуеми. И, и връщайки се в фонтон, да видя, че хората, с които си си изкарвах дните а, преди това, си бяха на абсолютно същото място, на абсолютно също, същото а, бюро в офиса, вземаха си обяд от, от абсолютно същото място, говореха за едни и същи клиенти, за едни и същи имена, а, една и съща рутина, абсолютно все едно, че живота беше спрял. И тогава на фона направо... направо фона на, на тогава някакъв такъв безумен страх от това как... Не страх, но просто от такова усещане. Боже... Така ли са минали последните 4 години? В някаква абсолютна... М... време, в което просто... Дните Те не се повтарят, но, но просто не се случваше кой знае колко много. Или, или, или поне правяки сравнение с това, което бях живяла в Азия за 3 месеца, то просто беше несравнимо. И, и знаех, няма как да се върна в, в работата в, по начина, по който... Uh, по същата форма. Просто нямаше как да се заковори обратно в офиса 12 месеца в годината и просто да бъда окей okay с, uh, с 20 дена почивка, които, които може да си взема от, от, от офиса тогава. Uh, и също време, да, нямах си тази мотивация вече да... Um, да бъда на... Да. А работата, беше, работата беше супер. Работата всъщност ми, ми харесваше, когато беше когато беше активна, когато не си работа с клиенти, но не бях окей okay да си изкарвам времето, вършики тази административна работа. Просто, просто не виждах в себе си защо. Защо бих стояла, да, изкарвайки заплата, но защо бих стояла в един офис да, да правя фактури или да, да правя отчети при положение, че това време мога... Аз може да го инвестирам в нещо, което ми доставя наистина просто безумно огромно удоволствие. Първо... И, и, и ме обогатява по начин, по които по никакъв начин офис нямаше как да го, да, да го направи. Просто то е невъзможно. Ам, и, и всъщност тогава проведох един много сериозен разговор с тогавашната ми вече партнер, партньорка в компанията и казах... А, всъщност ми, беше минало известно време. Да бях работил около година и половина вече за компанията, за, за този нови екип. Съответно, да, трябваше да мине някакво време, в което всъщност да, да докажеш, че си заслужава, да, че, че, че екипа има нужда от тебе. Че човек чеки беше още имаш нещо от мен, е, и че бях кадър, за който те биха направили какъвто и да било компромис. А, и тогава всъщност проведах един разговор и им казах, вижте какво, харесвам това, което правим, но също време не искам да бъда фонда на 12 месеца в годината. Искам да, да могат да, мога да съм в другата част на света, където да, да се по, по една идея по различен начин. А, и тогава всъщност това беше 3 години. Е... Почти две години преди COVID и тогава им каза: добре, uh, работата ми харесва, екипа е супер, мога ли да работя 6 месеца в Лондон и 6 месеца да работя от, uh, от Индонезия? Тогава бях се влюбила в Индонезия и тогава и сега <laughs> и, и всъщност иска да, иска да, да мога да, да се, да, да се запазя работа на пълен работен ден и да работя от Индонезия 6 месеца и 6 месеца да работя от, uh, от Лондон. След самоти оговорки и разговори, това се оказа, че е невъзможно. Тоест, това, което беше невъзможно, беше частта с дистанционната работа. Която, нали, връщайки се, а, минавайки през COVID, това вече е малко по-възможно. Тогава беше тотално, тотално невъзможно като опция. И всъщност така, така до, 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 а, до решението, че ще работи само 6 месеца в годината а, за тях. Uh, като ще обхващам само най натварния период за компанията. Uh, Реално аз, аз искам да се развивам в това, което се развива, харесваше ми, но не бях окей okay да правя цялата, цялата тази административна работа, която включваше голяма част от годината, за да съжаление. Um, нали, ако питаш повече ми колеги, това е супер, ще е едва ли не като, като свободно време. можеш да правиш каквото си искаш. Нали, можеш може да си мислиш каквото си искаш, защото реал, реална работа е толкова административна, че наистина не изисква кой знае колко много да, ам, да мислиш върху нея. Но за мен това не беше окей, okay. понеже вече видях, бях видяла по какъв друг начин мога да изкарвам времето. Um, и всъщност така им казах, окей, okay, месец, 6 месеца в година ще, ще работя, за вас, през другите 6 месеца ще Uh, ще живея корен на различен живот. Uh, и всъщност така изкарах около две години, uh, връщах, и, връщах, се, всъщност, иде, всъщност uh, оговорката беше, три месеца се, съм на работа, три месеца съм, не съм на работа, три месеца на работа, три месеца не съм на работа. И всъщност така заминах, uh, така всъщност да, работех страшно усилено през месеца, когато бях в офиса. Uh, и след това заминах за Непал, uh, съвсем сама да направя един много голям преход в Хималайте. Така 16 дена си бях а, загубила <laughs> а, в, в Хималайте, сама да направя да, да, да преход до 5640, мисля. Беше тогава, тогава прехода, който направих. А, обиколих съответно Непал, Uh, след това се минах за, за, Чили, обиколих, uh, Чили и Перус, пак сама се минах, обиколих uh, Патагония и целият, целият, район. И всъщност, и всъщност успях да, за да най-накрая успях всъщност да видя това, което толкова много ми липсваше и да, и да, и да, да, да натрупам този опит, който ми липсваше през, тези тия години. Тоест опит на това да си в... в реалния, в, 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 живота на хората, да, да можеш да видиш всъщност как живеят хората в един край на света, как живеят хората в другия край на света, Um, как, какво, всъщност, какво всъщност има там, какво можеш да, да, да преживееш, какво можеш да научиш за себе си, от това какво харесваш, какво не харесваш, как се справяш с uh, ситуация, еди, с еди си каква ситуация. И всъщност цялото това пътуване сама безумно много ме изгради като човек. В смисъл, uh, никога през живота не съм си въобразявала, про... че мога да замина сама в места като Непал и, и, и Чили. Толкова далечни и толкова Uh, да, написам, реално не знаех кой, знае колко много за тези, за тези места, като заминавах. И, и страшно ме изкрити като човек. И от към, и от към това как да се справя сама в различни ситуации, корен, на коренно шантови места и коренно различни ситуации. Uh, и, и, да, някакси Нека си много, много та тази част, която е наистина Бормена, която наистина. Um, да, да даде, ми, даде ми огромна увереност, че всъщност е, да, всичко е наред. Можеш сама да отидеш, да можеш сама да си изживееш приключенията и можеш сама да се върнеш, да натрупаш опит, да, да срещнеш нови хора и да да и да, И, да, и наистина, да, да вземеш адски много цяло това преживяване. Um, и, но дали но, всъщност в... В целия този план, всъщност, COVID-19 и просто стрина ця, целият този, целият този прекрасен, прекрасен, прекрасен план, понеже аз бях заминала тогава за, за, за Чили и, и както бях в Националния парк, тогава, всъщност, ни казаха, между другото, държавата да затвори. А, а тогава, когато каснахме, всъщност, когато каснах ковид по никакъв начин не беше нищо значително в, в Чили. Почти, почти наш никой не говореше за COVID тогава. И някой ден по-късно цялата държава беше просто затворила. И, и, всъщност тогава осъзнахме, че всъщност идва нещо, което по никакъв начин никога не бях, нямаше как да, да, го предвидим. И така с съвсем екстремно трябваше да се върна обратно в Европа и да. И да, да, да да видя, какво точно се случва, понеже никой буквално нямаше представа, какво се случва. А, и така, бързо, бързо се за бързо ми на времето, трябваше отново да се върна в, в Лондон. А, тогава пък беше COVID, а, съответно намирането на квартира беше страшно трудно. И, и всъщност много бързо, много бързо съзнах, че всъщност не искам да се върна в Лондон, където а, всичко беше створено. А, съответно в Лондон. Се жив, тогава, тогава живях на квартира с, с други хора ам, и някак си го нямаше. Не виждам защо, при положение, че целият свят беше спрял, трябва, трябва да се върна в Лондон и да работя в, а, от, от стаята си, когато също мога да бъда тогава в България, летях, летях обратно за България. И не може да разбира, защо просто не може да стана в България да работя от България. Нали, цялата тази идея за дистанционното а, за, за, дистанционната работа се връщаше, обаче този път света беше различен. И нали, тогава бяха казали, добре, не може да бъде от днес, я, понеже дистанционната работа не, не, е позволена, но, но сега офисът беше затворен, нямаше достъп до, до хора и просто не може да разбере защо всъщност не може да, да се работи дистанционно. Какъв е, какъв е проблема? И така, аз бях в голяма късметлика, защото точно преди, а, преди да замина за, за Непал, се бях запознала с Алекси, а, който, влиза в, който влезе в историята в момент, в който аз просто бях... Нестина бях, бях, бях се отекчила безумно много от, от цялата административна работа, която трябва да се върши. не това ми беше... Беше едно от основните неща, които не харесвах в това, което правех, че, че имаше нестина много такава ръчна работа, така да се каже, която... Копираш и поставяш някаква информация, пишеш сканираш неща, после ги препращаш в различни такива дара-менеджмент системи. Имаше просто много неща, които, които трябваше да се свършат, които аз не бях окей okay да ги върша, поради просто причин, че просто не бяха, не бяха технична, не бяха интересна или работа, която наистина да, да изисква по някакъв начин професионално умение или знание. И, и също така срещнах срещнаха Алекси, който беше, эм, беше на, на 6 месеца. Да, за 6 месеца беше в Лондон от люксембургския офис на PWC. А, и беше в компанията с идеята да автоматизира различни процеси. И, и тогава осветлин беше станало безумно интересно как, какво може да, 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 се автоматизира. Може да, да ми автоматизираш 6 месеца, които ме няма. Ще без това са безумно скучни. И всъщност, всъщност тогава много, много разговори проведохме с него в, това, в, отнош, в, направление на това какво всъщност може от това, което се прави в момента да бъде автоматизирано. И нали, аз заминах за, поредното пътуване и разговори така просто се случваха дигитално. А, когато се случи цялото това, цялото тази ситуация с COVID. Аз трябваше да се връщам обратно в Лондон. Той пък трябваше да се връща от Франция, където е родом, в Люксембург. Което също, също, не искаше да прави, поради просто причина, че Люксембург е доста малък, а, малка версия на Лондон, от към а, квартири и така нататък. И си беше, си беше живот в, а, в стая, когато офисите бяха затворени и целият живот навън беше затворен. И тогава си казахме, добре, е смисъл, щом не искаме да свършим обратно там, където сме, защото просто не стартираме нещо заедно и не, и не променим или не се опитаме да променим нещо, което, ам, което за мен беше огромно. Бе, за мен беше причина да ам, да тръгна да преследвам цялата тази идея за пътуванията. Поради просто почи, че аз бях буквално, буквално беше скучно на работа и върших работа, в която, в която не виждах смисъл. Uh, и, и точно, тогава, точно тогава, решихме добре. Uh, това, което, това, което всъщност ще направим, не е не просто да напуснем, а ще, а ще, напуснем, за да решим един огромен проблем, който имах аз в PWC, който имах всичките ми колеги в PWC и който се че имат компании в целия свят. Uh, и също така стартирахме компанията, която стартирахме, uh, с идея, с с изцяло за цел да автоматизира такива ръчни процеси. Било то изваждане на информация от, а, примерно, фактури, работа с Excel, работа с различни бази данни, а, работа с имейл, а, всякаква работа, която всъщност ние правим а, или, или си мислим, че трябва да правим, а, която всъщност не, не изисква мислене, не изисква вземане на решения, а, а просто е та такава... М Ъм, ръчна, и, ръчна работа, която може да, лесно да се автоматизира. А, и това всъщност е това, с което занимаваме в момента и което всъщност ни позволява не само да работим дистанционно, а и да обикаляме, а и да го правим това от различни точки на света. А, така в последствие работихме от Италия, от Албания, от Македония, от Тайланд. В, в последно доста време изкарахме там, от България съответно. Uh, Франция, Люксембург, къде ли не? Просто животът тотално не се промени. От, uh, тотално се трансформира. Uh, в момента правя нищо общо с одит, нищо общо с данъчна консултация. Uh, корен различна е позицията ми, корен различна е целта, към която се стремя. Така че, наистина, да, връщайки се обратно към цялата тази тема за трансформацията, откъдето къде, от тръгна, докъде са в момента, почти, <laughs> почти нищо общо. Uh, но. Но наистина, никога не съм си представила, че, че, че нещата могат да се завъртят по начина, по който се завъртяха въртяха, че всъщност, м ако съм Окей, okay с това да се променям, че наистина в един момент могат да постигна това което, а, това, което в това, в което виждам смисъл, понеже наистина виждам огромен смисъл в това, което правим а, като бизнес, но и начин на живот. Тоест, е. вече не трябва да съм в конкретна точка на света и да съм там 12 месеца в годината, Мога да пътувам, мога да, ам, да срещам хора от различни точки на света и въобще да го имам този пълноценен начин на живот, за който, а, който нямах през толкова много години, работейки от, от заградите на банките и на, а, и на, и на компанията. То за нищо не съжалявам в, с 100%, но просто. Да, просто е. Едно пътуване, <съща> което, да, за момента поне. Ам, да ме отведе на места, които никога не съм си мечтала. Марчи, наистина при в случая с новата позиция портфолиото на живота наделя отколкото знанията да. и курсовете. Да, да. Та с какво се занимаваш? Те, в момента се занимавам с оперативната част на бизнеса. Доста бизнес... Същност изграждането на бизнеса е това, в което съм фокусирана в момента. т.е. набиране на клиенти, набиране на персонал, Uh, основно на персонал, всъщност, понеже това е голямо, голямо предизвикателство. Uh, независимо, че във времето, в което всъщност пък аз uh, не пътувах, а бях uh, извън работа, се, uh, изкарах курс за програмиране, но това не ми беше страстта, Съответно, тази част е изцяло под uh, навървлението на Алекси и екипа. Uh, и занимавам, да, изцяло с, uh, всъщност, uh, uh, с движението на бизнеса, т.е както сме на на клиенти, партньорства с различни компании, намиране на възможности за, а, за, за примерно правене на, на конференции в различни места, по различни теми, свързани с автоматизацията. Та всъщност ролята е безумно всеобхватна, а, но нали, това, това е нещо, което, което го научаваме сега като, като първи бизнес, който стартираме, че всъщност първоначално безумно много трябва да се върши от, от няколко, души, докато не, докато не, се изгради а, стабилен екип. И всъщност в момента правя страшно много неща. А, всеки ден е различен. А, данашната част, между другото, имаме шестоводител в България, който я движи, което, за което съм много доволна. Та буквално да, корено различна, корен различна работа, а, но трябва да вметна, че през всъщност годините стартирането на блога, който, който ти спомена по-рано, без много им помогна, понеже много маркетингови умения бях натрупала с различни курсове, но и, но и влагайки тези умения, тези, тези курсове в изграждането на блога, страшно им помогнаха от към маркетинговата част, на, която всъщност в момента е страшно важна за, за, за капто, за бизнеса, който стартирахме. Тоест, има... Нали, говорихме за всичките тия курсове и надграждания. А, аз съм доста добър пример за това, че наистина ако движиш неща странични от това, в което ти е, това, в което ти е нали, основното направление, както за мен е блога за пътувания, за който спомена, а, в един момент осъзнаваш, че много си научил, а, понеже страшно много от, от тия умения, които... Ти натрупах през блога. В, в момента ги използвам ги почти всеки дневно с, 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 с бизнеса за с автоматизиране на процесите. И, и да, надявам се да успеем да, днес да наберем правилните таланти и да изгледим екип, за да мога да, да освободя някои позициите и да, да не е всичко в да нещо, да, под, под мое пряко направление. А, но да, за това ще, това ще, това отнема време и е процес. И, ам, това, с което се занимавате в момента е много добре, защото така ще освободи мисловен ресурс на хората, на фирмите. О, да. Да. А, идеята всъщност беше точно, точно такава, да, да освободим, да освободим време за хората, които вършат работата, за да могат това време да бъде инвестирано в, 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 в набиране на нови клиенти, в, в разработването на по-интересни проекти, въобще в, в мисловна дейност, в дейност, в която всъщност има, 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 има стойност. И, и съответно да, да накара хората да бъдат, да бъдат по-енергизирани на работа, да имат повече интерес към това, което правят, да не трябва да вземат половин година а, далеч от работа поради просто причина, че това, което правите скучно и не ги, и удовлетворява. и в същото време за бизнеса за бизнеса е просто безумно, без, безумно подобрение на, на процеса и на начина на изграждане на, на, нови възможности. Поради просто причина, че в един момент такива ни административни процеси, когато бъдат автоматизирани, се освобождава безумно и качествен капитал от хора, които могат да използват това време в, в, в изграждането на по-добри връзки с клиенти, в, в, в намирането на възможности за партньорства, за, за, клиент, за намиране на нови, нови клиенти. Въобще в, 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 наистина дейност, която подпомага на бизнеса да върви напред. А, и, и виждаме всеки дневно, че на това, което всъщност искахме да направим, се Тоест, ефекта, който искаме да постигнем, не бива постигнат. Хората, клиентите, с които работим, е, всъщност е огромно удовлетворение да, да чуем, че всъщност хората оценяват това, че се спестяват време, че, че успяват да, да, да фокусират това, време, това спечелено време в неща, които всъщност имат смисъл. Um, и всъщност, да, за, за нас това е, това е нещо, което ни почиква да продължаваме да го правим, понеже виждаме, нестина, че, че, има, че има смисъл в това, което правим, че наистина хората го търсят. Um, и, и да, има, има наистина има, смисъл. И, um, да. Марчен, наскоро чух, че а, щастието не е това да имаш повече, а да се нуждаеш от по-малко. Ти определено си увидяла това в а, Азия. И като се, се пребрала първия път и като се видяла щастието на хората mm. там, хората в Лондон щастливи ли са? Хм. Хората в Лондон са толкова заети, че нямат времето да се запитат щастливи ли съм. А, и това е най-саркастичното е най нещо, понеже не са не е така. Хората просто не се питат дали съм щастлив. Хората просто са в една ручина на едно забързно ежедневие. Казваш, си имам, трябва да стигна следващото следващата, следващата повишение, и няма да въпроси. Нали, сега малко COVID поне, го, го развижва това, и, по, и виждаме хора, които си, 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 си напускат работите и се наистина префокусират в неща, които им харесват, а не просто вършат, за да могат да дескар по-голяма по заплата или или каквото ще дай като инсентив. Като Но ем, хората в Лондон, поне когато аз минах е, от Лондон, не бяха е, особено щастливи. Или, или поне, да, както казах, не си задават въпроса и затова послагат една усмивка, казва, казва, казва както често обичат да казват е, когато ги питаш добре, да как си? Или ти договарят с not too bad, което означава е, не, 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 не твърде зле. Uh, което само по себе си се показва, че хората нямат тази енергия и няма го този uh, живец да ти кажат, да, супер съм, нали, uh, всичко, е, всичко, е, всичко, е, всичко, е, екстра, нали, ти как си. Uh, всичко е много по... да, нали, не е чак толкова зле. Нали, може, може и по-зле. Но, но, надявам се, не на COVID и последните събития да, да, да покажат на хората, че всъщност възможности има. Ако искаш да, работиш дистанционно, можеш да работиш дистанционно. Ако не искаш да живееш в Лондон, не е, не е нужно да живееш в Лондон. Възможности вече наистина има. И, И мисля, че много хора почват да задават просто за това, всъщност, всъщност върша ли това, което искам да върша. Да um, надявам се наистина да тази тенденция да продължи. Въпреки, че между другото няма много преки примери за хора, които в моето обкръжения в Лондон са го направили това, но гледайки статистиките и нали, това, че примерно компаниите в даже им, компаниите, за която аз работих, имат страшно огромни затруднения да, да намират, да намерят персонал. Не съм се че все повече хора ще почнат да, да се задават въпроси и всъщност да, да, се стремят да да, да, да правят това, което искат и да, и да са по-щастливи по... да са по за... за, това, което наистина има смисъл да, да, се опитваш да бъдеш щастлив. Наистина да... да... М -м... понеже всякакви такива материални неща, като хубави апартамент, хубавата, кола и така нататък, тези неща са много... М -м... са много, а... как се казва на български, шортлифт. Е, е, Да, точно. Става до щастие за момента и след няколко други години, след няколко седмици вече си се забравил. Така че много хората да успеят да намерят щастие в правилните неща. Ще те върна малко и на непримиримостта, коя ти спомена, че пътуването сама ти е дало увереност, че може да се справиш с всичко. М -м. Има ли някоя конкретна случка, която веднага ти изникна в съзнанието и е на първо място? Непал. На 100% Непал. Uh, в... там прехода беше 16-дневен, uh, напълно сама, минаваше се през абсолютно всякакви климатични условия, uh, до 5000 метра, което до тогава не бях правила и, и просто наистина не знаех аз дали. Как, как всъщност тялото би би реагирало? Uh, Съответно, на 5000 метра отиваш в в е, невисочни, които въздуха е по-разреден. Въобще нямах никаква представа, как, как, ще ли, как тяло... първо дали тялото ще издържи. Въпреки, че бях тренирала доста засилено, за, за да се подготвя е, за, за това, просто не знае дали ще успея да го издържа физически. Е, но... Но да, факт е, факта е, че, всеки ден си казах, окей, остават още еди си колко километра, еди си колко километра, бройката намалява. А, и, и, точно това всъщност ме, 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 накара да осъзная, че всъщност колко колко не прибирам мога да бъда в такива ситуации. Тоест бях се поставила за цел, че ще го издържа то целият, то беше кръгов, кръгов преход. Бях се поставила цялото, това нещо тря, трябва да го издържа, бях се поставила цялото да го издържа и, и така, даваш си почивка, спираш когато трябва, когато цялото има нужда и просто продължаваш напред. А, но да, във това, е, това е нещо, което ми спира страшно, да, винаги, винаги ме, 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 ме подсеща. Uh, и заради климатичните условия, и заради това, че там си в джунглата абсолютно сам, uh, срещи с змии, срещи с uh, uh, диви животни, всякакви екстремни изживявания, които допреди тогава сама не бях изживявала. И си ми беше наистина голям тест. <laughs> голям тест. Но слава Богу, uh, когато си фокусирани наистина не се вкарваш така, така да кажем в филма. Uh, и наистина останеш uh, в момента и успява да се размина даже без никакви телесни наранявания, падания и така нататък, които бяха страшно, страшно лесни, особено в такива... понеже днес не сте минаваш през всякакви условия. Uh, но да, това е момента, който определено ще помня много, много години. Е... Какво е посланието ти към слушателите, които нямат време да се замислят какво искат от живота, какво в действителност ги прави щастливи, за да не се налага да стига до момента, в който трябва да заминат някъде за 3 месеца в далечна-далечна държава? Първо да автоматизира това, което, кое, което им консумира времето, понеже наистина това е нещо, което страшно много време може да освободи. Um, но, но, но човек просто трябва да си постави за, за цел да спре: Да си постави за цел да спре за определено количество време, за да за да, м да себе си, да предкрие какво, какво всъщност харесва. Често пъти uh, примерно за нас, ние знаехме, че по никакъв начин не може да стартираме бизнес, работейки за друга компания понеже вечерите ни сме бяхме, бяхме, без, бяхме, безумно изморени, нямахме въобще сили и... нямахме, мис, сили и даже и желание, когато си работи по цял ден, да се захванеш да работиш усилено върху някакъв страничен проект. Ам, за някои хора работи, за някои хора, някои хора успяват така да се работят върху правилно някакво нещо, което им, което им е интерес след работа. И така постепенно, постепенно, постепенно успяват да, да, да тази трансформация от това, което се занимавали преди към това, което вече нали, повече им достави удоволствие. Но да, за хората времето е нещо относително и колкото повече си казваме ох, нямам време, нямам време, нямам време, ако искаш да промениш нещо, ще намериш време. Сега бях на, бях на един курс по медитация 10 дена, което беше буквално липса на всякакъв Комуникация, т.е. не говориш с никого, нямаш телефон, нямаш книга, нямаш музика, не можеш да имаш контакт с очи с, с никого, не можеш да смихваш абсолютно нищо. И точно тогава осъзнаеш колко всъщност имаш имаме безумно много време. Безумно много време. Просто защото всяка минута я изживявах, все едно, че тя книга няма да свърши. Понеже 10 дена без да правиш нищо, само да медитираш съответно, по, по 11 часа медитация на ден, не сте така радост, знаеш колко време, колко време имаме. Въпросът е, че не се замисляме как го, изкарваме това време. И затова на бих насърчила всеки просто да, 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 се замисли в какво всъщност се инвестира времето. Понеже време има, наистина. Ако е така просто един ден, даже един ден, една събота не правиш нищо, абсолютно нищо, без никакъв контакт с никого, много бързо се да знаеш колко всъщност времето тече бавно, когато нямаш какво да правиш. Затова, ако, няко... ако просто спрем да се замислим в какво влагаме времето и, после... и почваме да си открадваме. Открадваме се от времето за еди си какво. Ам... Ставаме един час по-рано. Вече ставаме безумно по-рано, колкото преди. Ам... Често пъти в 5 и половина вече сме на крак. Ам... Отиваме, тренираме и почваме нали, с, с... с... с деня, но... Просто, просто всеки трябва да... Ако някой, искат, ако някой не е готов за промяна, просто трябва да намери време а, първо да спре и да види откъде може да се открадне време и след това да направи промени, за да... за да, за да може да, да фокусира енергия към нещо, към нещо друго, било то страничен проект или било то просто четене и изживяване на различни неща, за да може да, да откриеш всъщност какво искаш да правиш. Ако, примерно, вече не правиш това, което... Това, което. което ти е страст. Изключително. Ти благодаря за днешния разговор. Сподели някои важни yeah. неща, които веднага могат да приложат слушателите. И това да не чакаме някой друг да ни пише, да си вземе насълбота свободна и да, yeah. да помислим. Да разберем това, което искаме да правим и да инвестираме времето, това, което си говорихме в средата. Да сме смели. <laughs> да. Ами аз много, ти благодаря за, за поканата отново, много, ти благодаря за разговора а, и, за, и за доста интересните въпроси, които, за които, за, които наистина, нямаше, пръща, които няма, нямаше как да ги познаят, че, че те престоят. <laughs> и определено ме замислиха и ме върнаха към някои конкретни моменти. Така че, наистина, много благодаря. И а, да, надявам се, надявам се, да доземат да, да поне нещо от, от, от всичко това, което изказахме и да, да се късите така за, за... Било то за, за, за промяна, било то за... Е така, тестване на какво, какво още е възможно или какво, какво различно е възможно. От там нататък резултатите е така, нещо, няма как да ги предвидим, така че е, впускаме се в е, нещо по-различно и, и, и да, ако имаме отворена... Ако сме отворени към това, което може да се случи, наистина виждаме, че наистина пътеката може да доведе до някакви коренно непланирани, не немечтани не чак развития, развитие. Така че, да, надявам се да, да, сме успели да, да вдъхновим поне един слушател.